Евроелит Мебел ви предлага холна гарнитура Бароко 1 на цената от 1970 евро. Комплекта включва четворка диван, който става за спане с подматрачна рамка, тройка диван, който е с ракла, издърпва се и става ракла, и един футиол. Имаме безплатна доставка за цяла България и се плаща на място при вас, като пристигнат мебелите. Въртящ е футиола. Може да се изработи по ваши размери и по ваш цвят дамаск. Имаме каталог с много цветове. Може да се изберете цвят. Евроелит Мебел.